Здравейте, аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Код Фешън. Днес сме на докторантски семинар номер 5, посветен на 70 годишнината на професор Любомир Стойков. Останете с нас, за да разберете повече. Пред камерата на Код Фешън вече и професор Любомир Стойков. Професоре, здравейте! Днес сме на докторантски семинар номер 5, посветен на вашата 70 годишнина. Разкажете ни малко повече за събитието. Докторантски семинар номер 5 е традиционен семинар, на който нашите докторанти представят своите научни съобщения, анализи, доклади по темите на техните дисертации. Аз съм много трогнат, развълнуван и благодарен, че катедрата на ЮНЕСКО реши да посвети този семинар на моята 70-та годишнина, за което искрено съм им признателен. Разкажете ни малко повече за връзката ви с УНСС и какво се промени през всичките тези години. Аз преподавам в Университета за национално и световно стопанство вече 31 години и през този период успях да въведа непознати, неизвестни до този момент дисциплини за УНСС, а до голяма степен и за българската образователна система, като например фирмена култура и комуникация, бизнес комуникации, култура и медии, лайфстайл, журналистика и така нататък. А това, което мога да кажа за моята биография на учен и университетски преподавател, свързан с УНСС, е едно послание, и то е, че УНСС е част от моя живот. Надявам се, че и аз съм част от неговия живот. Тук научих много неща, свързани с прагматичния дух, много неща, свързани с умението да се инфилтрират комуникациите в бизнеса и в предприемачеството. Успоредно с това, аз през всичките тези години се радвах и продължавам да се радвам на едно чудесно отношение на моите колеги, на студентите към мен. Тук, образно казано, изковах някои от големите си максими и сентенции за работа с студентите. Принципи като не само студентите трябва да се учат от своите професори, но и професорите трябва да се учат от своите студенти. Също така нещо, което е много важно, че всяка моя лекция започва с темата човекознание. Това е дългогодишна традиция, която съм въвел. Лекция, в която аз разкривам много важни човешки ценности на моите студенти, като например истината, доброто, красотата, стила, успеха, цената на успеха и така нататък. Много мога да говоря за Университета за национално и световно стопанство, наричан още българския Харвард, но това, което държа на всяка цена да подчертая, че този университет е мой шанс, моя съдба, и че съм изключително признателен, че редом с другите университети, където преподавам хуманитарни дисциплини, аз успях тук да бъда полезен и се радвам много на тази чест да бъда преподавател в Университета за национално и световно стопанство. Гордея се и с моите възпитаници, с моите студенти, много от които днес са главни редактори, медийни босове, предприемачи, хора, които наистина ме изпълват с възхищение и с съвсем законно удовлетворение. Много ви благодарим за отделеното време и за прекрасният разговор. И аз благодаря, всичко най-хубаво на вас, на вашите зрители. И един от тези девизи гласи: симпатията е взаимна. Пред камерата на Код Фешън си говорим и с професор Лулански. Здравейте! Днес сме на семинар номер 5 по повод 70 годишнината на професор Любомир Стойков. Разбрахме, че именно заради вас той е тук. Имали сте честа да работите с него през годините. Разкажете ни малко повече за това. С професор Стойков се познаваме от началото на 90-те години. Връзката ни беше случайна, но се оказа много активна. Той работеше като редактор в едно национално списание. Аз публикувах там една статия и след това се видяхме на улицата, случайно се срещнахме и той каза, че списанието му вече няма да работи. И тогава аз му предложих да дойде на работа в
университета, в Висши економически институт Карл Маркс. Той прие и от тогава започна нашата работа. Трябва да ви кажа, че решихме проблема много добре, тъй като той подпомогна активно развитието на катедрата економика на социалните и културни дейности и след това той беше стожера за откриването на новата специалност медия и журналистика. Мога само да благодаря за всичко, което направи и мисля, че идването му в УНСС беше добър шанс за нашата институция. Много ви благодарим за прекрасните думи. Благодаря ви. Пред камерата на Code Fashion вече и главен асистент доктор Мария Николова. Здравейте! Първо искам да ви попитам как се чувствате? Чувствам се празнично, добре. Радвам се, че успяваме да организираме едно прекрасно събитие, което е в рамките на докторантския семинар на нашата катедра и в което ще отбележим и приносите на професор Стойков за нашата академична общност и конкретно в УНСС. А според вас, кои са най-забележителните приноси на професор Любомир Стойков към научната общност? Той има забележителен принос в въвеждането на нови дисциплини, които са не само в УНСС, но според мен са и в цялата академична сфера. Той е човек, който въведе фирмена култура и комуникации. Той има забележителен принос и в изучаването на връзките с обществеността. Те са фундаментални неговите трудове. И нека да не забравяме, че той успя да въведе в академичната сфера дисциплината имиджмейкърство, която и до ден днешен се изучава в университетите. А каква е ролята на професор Стойков в развитието на вашата академична област? Съществена. Съществена е ролята на професор Стойков, тъй като ние с него работим в екип вече 12 години в Университета за национално и световно стопанство. Няма да крия, че той е вдъхновител и така мотиватор за много от моите научни публикации. Прекрасни насоки винаги ми е давал за това какво да изследвам, как да подхождам в аудиторията с студентите. Така че той ми даде един много стабилен път за развитие в университета. Чудесно! Много благодарим за разговора и отделеното време. И аз ви благодаря. До мен вече и професор доктор Димитър Димитров, ректор на УНСС. Здравейте! Много се радвам да ви видя. Кажете ми първо, как се чувствате? Здравейте! Чувствам се прекрасно след всички празници, които имахме. Парите за университетите вече са преведени, така че от днес дигаме заплатите. Изобщо все хубави неща и юбилея на професор Стойков, разбира се. Кажете ми, моля ви, според вас, кои са най-забележителните приноси на професор Любомир Стойков към научната общност? Професор Стойков успя да създаде школа и в нашия университет, и в Софийския университет. Много докторанти, много научни курсове. Самото негово излъчване помага за това човек да осъзнае, че трябва да се учи, че трябва да се развива, че трябва да бъде такъв професор, който разбира от тези проблеми. И разбира се, неговите публикации. Разкажете ни малко повече за съвместната си работа. Каква е емоцията да работите с човек като професор Любомир Стойков? Професор Стойков е много земен човек и много лесно се влиза в контакт с него. Винаги е разбран, винаги с много добро чувство за каквито и да са проблеми. И трябва да ви кажа, че то не е тайна, но тук всичките ни неща, тоги, различни дизайни, фотосесии, така имат и негово участие и негова помощ за това. Така че университетът да има този имидж се дължи в известна степен и на него. Според вас каква е неговата роля за българската култура и мода? Ами аз трудно мога да я оценя, но да бъдеш 30-40 години на върха и да бъдеш известен като професор Стойков, хич не е малко, нали? Той е направил толкова интервюта с толкова известни хора и поддържа и предавания, и студенти, и се занимава и с връзки с обществеността, така че много високо признание за всичките му дела, които прави. Определено устойчиво успява да се задържи на върха, така да се каже, в това, което прави. Точно така и затова е нашето признание днес към него и отличието, което след малко ще получи от мен, медала на ректора и тази докторантска конференция. Мисля, че младите хора има какво да се научат от него.
Напълно сме съгласни с вас. На вас много благодарим за разговора и за отделеното време пред нашата камера. И аз благодаря. Хубав ден. Благодарим ви.